Здравейте! Президентът Румен Радев ще даде пресконференция в гербовата зала на Дондуково 2 по повод четвъртата годишнина от встъпването си в длъжност. Нека чуем. Уважаеми дами и господа, добре дошли на годишния отчет на президентската институция. В три поредни години с госпожа Йотова заставаме заедно пред вас, за да отчетем дейността си като президент и вице-президент. За съжаление, тази година госпожа Йотова не е сред нас поради уважителни причини, но нека и пожелаем бързо възстановяване и да се завърне скоро с нейната позитивна енергия и креативност. Измина година на бурни събития. Драматични, бих казал, които ускориха хода на обществено-политическите промени у нас. И в тази турбулентна година президентската институция продължи да отстоява държавността и интересите на българите, да бъде коректив и последна бариера срещу беззаконието и лобизма, да задава дневен ред по важни теми, да обединява около значими каузи, да работи за модернизацията на България и да отстоява интересите на българите зад граница. Действителността налага да имаме институции с ясни приоритети и предвидимост в своите действия. Затова само ще маркирам штрихи от изминалата година и ще насоча фокуса повече върху приоритетите през настоящите. Както знаете, още в началото на миналата година снех доверие от правителството. Това бе акт на политическа отговорност срещу острата криза в управлението, корупцията и разхищенията, разпада на държавността и организираното настъпление срещу гражданските свободи. Изригналите половин година по-късно протести потвърдиха правотата на мотивите ми за снемане на това доверие. Президентската институция не се скри зад институционалния комфорт, а отново бе на висотата на очакванията на българското общество и подкрепи справедливите искания на протестиращите с присъствие и настояване за оставки, с обръщение и директен призив към Народното събрание. Институцията ни бе стожерът, който не допусна гласът на българите и техните искания да бъдат удавени в разразилата се пропагандна кампания на властта. По отношение на кризата с COVID-19, президентската институция бе онази, която заемаше рационални позиции и запази гласът на разума в ситуация на изкуствено насаждане на паника. Още в началото на кризата настоях за баланс между здравни, икономически и социални мерки, за навременна, достъпна и безвъзмездна финансова помощ. Проведах веднага срещи с работодателски, синдикални организации, с медицински експерти. Посетих болници, общини, фирми, учебни заведения. Отправих още в началото призив да бъде разгърната масова кампания с ясна методика за безплатно тестване на населението по определени таргетирани групи. Също така призовах да се обособят специални болници за лечение на COVID, за да може хилядите българи с други остри здравословни проблеми да имат достъп до лечение. На организираната от президентството кръгла маса бяха отправени конструктивни предложения в връзка с задълбочен анализ на кризата в България. Загърбването на важни предложения, липсата на навременни адекватни мерки доведоха до сериозни последствия
и в здравно, и в социално, и в икономическо отношение. И през изминалата година отстояването на върховенството на правото и защитата на държавността бяха сред водещите приоритети в работата ми. А президентската институция, както казах в самото начало, продължи да бъде бариера срещу лобизма и решение в разрез с обществения интерес. Въпреки отхвърлянето на 5 от 7-те вета, които наложих, силната обществена реакция, реакцията на експертите, потвърди правотата на моите решения и професионализма на правния екип в президентството. Нещо повече, наложеното вето върху закона за извънредното положение намери отзвуки зад граница и независими медии, като Le Monde, например, го дадоха за пример за отстояване на принципите на свободата на словото и демокрацията. Твърдият курс в защита на конституционализма и сезирането на Конституционния съд за Временната комисия в Народното събрание разколеба вносителите на проекта за нова конституция и той набързо приключи още по-жалко, отколкото беше стартирал. През годината продължих със своите срещи с студенти, учени, преподаватели, ръководители на олимпийски отбори и стартапи. Продължих с лекциите си в висши учебни заведения, посещения в училища и други инициативи в подкрепа на образованието, науката и иновациите. Президентството мобилизира силен експертен капацитет, разработи и предложи конкретни проекти в плана за възстановяване и устойчивост на Република България с цел да се преодолеят определени дефицити в плана, предложен от правителството, да се върви към реални реформи чрез наука и иновации, към модернизация на страната чрез високи технологии и инвестиции в човешки капитал. Очаквам от правителството с ясни критерии да обясни пред българското общество кои проекти реално ще бъдат предложени. Очаквам тези 5 проекта, които предложихме ние в указания срок, да получат отговор. Приемат ли се или ако се отхвърлят, с какви мотиви. Но мога да гарантирам, че тези 5 проекта имат важно значение за редица критични области за България. Като почнем образованието, извънкласните форми на образование, с това, което ние предлагаме като младежки многофункционален образователен център, с перспективни и ефикасни решения за българската енергетика, с много важни решения в областта на здравеопазването, за да може доболничната помощ, превенцията и профилактиката, бързата помощ, да получат най-сетне необходимото внимание. Искам да приветствам и вас, медиите, че отделихте напоследък внимание върху спешната медицинска помощ от въздуха, така нареченият ХЕМС. И да ви призова, когато правите вашите сполучливи филми и репортажи за тази много важна тема, да се обърнете и към президентската институция. Ние преди месеци предложихме в конкретен проект най-бързото, всеобхватно, ефикасно решение на този проблем. И това трябва да се свежда до знанието на българската общественост. И един много важен проект, това е Националният център за контрол и управление. Защото в нашият век само политическата воля да имаме чиста природа, да имаме ефективна борба с корупцията, да имаме организираност на цялата стопанска дейност не е достатъчна. Политиците все повече трябва да мислят с какви технологични решения да бъде постигната тази цел. И точно това предлагаме с минимални средства да има огромен ефект. И аз съм убеден, че такъв център ще се случи. Защото той ще позволи ефективно наблюдение на всички водни ресурси, реки, язовири, пожари, превенция на бедствия и катастрофи и наблюдение в реално време върху цялата територия на страната, не само там, където има датчици.
Наблюдение за замърсяване върху цялата територия на страната, не само там, където има камери и станции за регистриране на това замърсяване. Спекулации с субсидии в селското стопанство до голяма степен ще бъдат изкоренени. Наблюдение за незаконна сеч, незаконно строителство в защитени територии. Ефективност на селско-стопанската дейност, на всички стопански дейности. Така че всички министерства, всички стопански субекти, най-вече българските граждани, да имат достъп в реално време какво се случва в България. И се надявам и на подкрепа на медиите в това отношение. Продължихме със своя ангажимент с госпожа Йотова към проблемите на общините за хармонично развитие на регионите, финансова децентрализация и по-голяма самостоятелност. В процес на широк обществен дебат, Стратегическия съвет към президентството разработи национален стратегически документ, анализиращ в дълбочина проблемите и причините за състоянието на страната и очертаващ жалоните за успешното й развитие. С госпожа Йотова се отнесохме с изключителна сериозност и ангажираност към предстоящите парламентарни избори. На проведените консултации ясно се очертаха днешните и системните проблеми на българските избори. И от това как управляващите ще ги решат, зависи дали ще имаме безопасни, честни и достъпни за всички български граждани избори. Продължихме с ангажимента си към детското здравеопазване и масов спорт. Знаете, миналата година стартирахме инициативата Спортувай с президента с амбициозен календарен план, който към момента заради COVID-кризата не може да се разгърне. Продължаваме и със своя ангажимент за солидарност към децата в беда и техните семейства. Със своята прозрачност и ефективност инициативата Българската Коледа се превърна в национална благотворителна кауза. За изминалата кампания бяха подпомогнати 500 деца за лечение и профилактика, а 15 лечебни заведения получиха високотехнологична апаратура. Моралните устои на обществото ни се доказаха, че са по-силни от икономическата криза, защото дори в тези трудни времена, само в първия месец на новата кампания бяха събрани 1 милион и 700 хиляди лева. И тази година раздадахме стипендии на студенти и зрелостници с отличен успех по инициативата Подкрепи една мечта. Диалогът ни с културните институции и организации тази година беше фокусиран върху проблемите, породени от пандемията и липсата на ефективни механизми за социална защита. Първи откликнахме на призива и поставихме на дневен ред необходимостта от такава защита за всички културни дейци и също така необходими механизми за запазване на трудовите права. Като върховен главнокомандващ на въоръжените сили, мой постоянен ангажимент е развитието на способностите на българската армия. Проведах множество срещи с Министерството на отбраната, Щаба на отбраната, посетих формирование и учение за гарантиране на боеготовността в условия на пандемия, за повишаване на отбранителните способности, за ускоряване на модернизацията на българската армия и повишаване мотивацията на личния състав. Инициирах и срещи между Министерство на икономиката, Министерство на отбраната и военно-промишления комплекс с цел приоритетно въвличане на нашата военна индустрия в процеса на модернизация и логистично осигуряване на българската армия и тези усилия дават своя резултат. Външната политика беше сведена до минимум като директни физически срещи, посещения, мероприятия, които масово отпаднаха от нашата програма. Въпреки това продължихме да водим активна международна дейност с срещи, конференции, включително онлайн и с отстояване на
важни български позиции. Президентската институция продължава да бъде ценен и търсен партньор за решаване на предизвикателствата пред нашия регион. Затова и приех поканите и посетих Израел, Албания, Гърция, както и приех президентът на Кипър. Проведох и редица телефонни разговори с много от балканските лидери. Тази година България пое домакинството на инициативата Три морета, която цели с помощта на стратегическите партньори на инициативата, Европейската комисия, Съединените американски щати, Германия, на международно финансови институции, на бизнеса, да ускори икономическото развитие на региона на Източна Европа с по-голяма свързаност и да направи възможно по-бързо икономическото и социалното сближаване между Източна и Западна Европа. България, като най-изостаналата страна в Европейския съюз, следва да се възползва от всяка една възможност, включително от мащабния бизнес форум, който планираме в рамките на тази инициатива. В резултат на интензивното ни партньорство с САЩ, очаквам в скоро време да подпишем и междудържавно споразумение за научно-техническо сътрудничество, което да отвори вратата за инвестиции в областта на високите технологии. Искам да обърна специално внимание и на дейността на вицепрезидента госпожа Йотова, която с всеотдайната работа със своя екип, въпреки ограниченията наложени от пандемията, успя да разшири, надгради контактите с българите зад граница, да добави нови политики в тази важна за всички нас област, защото нашите диаспори не са ничия земя, това не са ничии хора. Това е наше национално богатство, което ние сме длъжни да развиваме и най-вече да укрепваме връзките с родината. В резултат на тази активна дейност на госпожа Йотова и нейният екип беше разширена мрежата на българските общности с нови земи в Уругвай, Мексико, Перу, Азия, Австралия. Бяха надградени връзките с традиционните исторически общности в Запорожието, Приазовието, а също и в Таврия. С привличането на други институции, къщата на Христо Ботев в Задунаевка вече разказва за живота и делото на нашия велик революционер. Беше проведена активна координационна дейност за запазване на териториалната цялост на Болградският регион в Украина. Също така, госпожа Йотова продължава да полага големи усилия за бъдещето на Тараклийският университет, така че да стане един ден филиал на Русенският университет. Голяма енергия се вля в нейната инициатива по повод 1 ноември и стотици българи от цял свят писаха за моята будна България. Възникналият спор тази година между България и Република Северна Македония само потвърди тезите, които вице-президентът от дълго време отстоява, че само даването на гражданство не е достатъчно условие за успешната ни работа с нашите общности зад граница. Виждате, че ние не успяхме да разширим и икономическото и културното влияние в нашата съседна страна. Виждате, че гражданите с български паспорти в Република Северна Македония все още не се чувстват като граждани с самочувствие от това, че са българи, а живеят все още в страх. Виждате, че българските власти
не успяха да проведат активна политика, така че да предоставят и да представят достойно и аргументирано българската позиция пред своите европейски партньори. Въпреки това вице-президентът продължава да настоява и да работи активно за нови политики в работа с българските общности зад граница. Не само срещи и преговори, а един всеобхватен подход, който да включва изграждане на лекторати по български език, работа с научните общности, пропагандиране на българската култура. Концепцията на госпожа Йотова за български културен център, културен институт, простете, въпреки широкото одобрение сред общественици и интелектуалци и у нас, и зад граница, очаква признанието на изпълнителната власт и експедитивни действия по него. Защото след 21 години, въпреки законовите изисквания, нямаме национален орган за българите в чужбина. Нямаме статут на нашите общности, извън историческите диаспори. Всяко предложение в тази област все още среща мълчаливия отказ и на правителството, и на законодателя. И, както виждате и напоследък, нашите сънародници зад граница не само са изключени от политическите процеси в страната, но те все по-трудно упражняват своето конституционно право на глас. Вице-президентът беше изключително активен и с конструктивни позиции в всички инициативи на президентството по отношение на здравните, икономическите, социалните, образователните и културните аспекти на кризата с COVID-19. Продължава своята дейност за защита от домашно насилие, за пълноценната ни европейска интеграция. Също така да работи активно и с дипломатическия корпус. Искам да подчертая не на последно място, че нейната инициатива по случай 24 май Голи са без книга всички народи, срещна с широк отзвук сред българските деца, техните родители и учители. Пълният отчет за дейността на вице-президента можете да намерите на сайта на институцията. Искам да благодаря на вас, медиите, за ползотворното сътрудничество през годината и да използвам вашето присъствие, за да отправя нашето послание за нова България. Уважаеми сънародници, 2020 година бе годината на българското събуждане. Доверието в правителството и парламента рухна. Въпреки пандемията и задушената свобода на словото, българите излязоха на улицата и заявиха категорично волята си за промяна. Хората скандираха мутри вън и поискаха да вземат бъдещето на България в свои ръце. Появиха се нови политически партии и движения. Предстоящите парламентарни избори през април поставят българските граждани пред дилемата да приемат или отхвърлят днешният модел на властта. Корумпирана и задкулисна, репресивна и разхитителна, несправедлива към обикновения българин. От началото на мандата ни, като президент и вице-президент, ние се сблъскахме с пороците на този модел, който концентрира властта в ръцете на министър-председателя и тесен кръг лица от неговото обкръжение. Този модел води до разпад на държавността и невъзможност да решаваме съдбоносните пред България задачи.
излизане от дълбоката криза. Решителни реформи за постигане на висок устойчив темп на развитие и повишаване на благосостоянието и сигурността на българите и преодоляване на демографския срив, както и пълноценна европейска интеграция. Затова най-важната непосредствена национална цел е укрепване на държавността. Нейното постигане изисква решителни действия от легитимен парламент и отговорно правителство за демонтаж на порочния управленски модел, укрепване на върховенството на правото, неутрализиране на концентриралото огромни ресурси и власт зад кулисия, пресичане на корупцията и връщане на гражданите в управлението. Без постигане на тази цел, всякакви следващи управленски конфигурации и техните икономически и социални политики ще продължават да попадат в плен на олигархията и ще продължават да бъдат обречени на провал. А страната ни да взема последните места в Европейския съюз по стандарт и качество на живот. За да преодолеем институционалната криза и да върнем страната в руслото на закона, за да победим бедността и безправието и да съберем най-сетне разделените семейства на емигрантите, България се нуждае от мощна политическа алтернатива с решимост за постигане на тази първостепенна цел. Ако това не се случи, може да се стигне до обичайните пазарлъци между партии и поредният мандат на грабеж и застой, на фалити бедност, обществена депресия и ускорена емиграция. Предвид възможната патова ситуация в новия парламент, може да се стигне и до правителство на задкулисието под благовидният предлог на национално спасение, национално обединение, експертно правителство или други подобни формулировки. В очертаната ситуация и необходимостта от непреклонни и продължителни усилия за необратимост на оздравителния процес, с госпожа Йотова считаме за наш дълг да обявим още сега намерението си да се кандидатираме за втори мандат като президент и вице-президент на Република България. Формата на издигане на кандидатурата ще бъде ясна в указания от закона срок. В четирите години от мандата си ние не престъпихме декларираните през 2016 принципи. Водени от убежденията си за законност, справедливост и солидарност, ще продължим усилията си за обединяване на българското общество, за промяна на днешния властови модел и постигане на условия за модерно развитие на България, което изисква на първо място гарантиране на честни и достъпни избори. Защото честните избори са фундаментът на демокрацията. Необходими са неотложни реформи на изборния кодекс и воля за гарантиране на доверие в изборния процес и висока избирателна активност чрез актуализация на избирателните списъци, видеонаблюдение и излъчване в реално време на преброяването на бюлетините и оформянето на протоколите, 100% машинно гласуване, дистанционно гласуване за българите в чужбина и създаване на многомандатен избирателен район в чужбина, прозрачност в работата на изборната администрация и информационно обслужване, справедлив достъп до медийно отразяване в предизборната кампания. На второ място изисква излъчване на нов тип управление,
Синтез на почтенност и компетентност. Изминалото десетилетие показа какво не трябва да бъде управлението на страна, член на Европейския съюз и въобще на една съвременна демократична държава. Моралните качества, културата и компетентността на бъдещите управляващи ще са от решаващо значение за връщане на доверието в институциите, излизане на страната от кризата и за европейската ни интеграция. Затова предлагаме на политическите сили, спечелили доверието на избирателите да управляват страната, да постигнат консенсус за формулирането и прилагането на пакт за почтенност, професионализъм и компетентност по отношение на номинираните за високи управленски длъжности. На трето място, укрепване на държавността и върховенството на правото чрез въвеждане на конституционни и законови промени, гарантиращи гражданските права и гражданското участие в държавното управление. Независима съдебна власт в служба на справедливостта и обществения интерес. Оптимизиране на структурата и функциите на Висшият съдебен съвет. Ефективна, отговорна и почтена прокуратура. Подчинение на магистратите единствено на закона. Ефективно разделение на властите и укрепване на институциите. Прозрачност и предвидимост на законотворческия процес и пресичане на лобистското законодателство. Засилена защита на собствеността и частната конкуренция на бизнеса. Безкомпромисно преследване на корупцията без оглед на политическата принадлежност и общественото положение на извършителите. Ако това не се случи, всяко следващо управление може да продължи да възприема властта като източник за безнаказано облагодетелстване. А порочният управленски модел и олигархията ще продължат да се възпроизвеждат. Работа на държавните органи и структури за сигурност в полза на обществото и държавния суверенитет. На следващо място, разширяване на механизмите за прозрачност и отчетност и пресичане на злоупотребите с власт и кражбите, което изисква представяне на обосновани разчети за очакваните ефекти при поемане на разходи от страна на правителството и на отчет за постигане на зададените цели. Засилване ролята на парламента като орган за контрол над Министерския съвет, включително с възстановяване на блицконтрол. Разходване на бюджетен излишък след одобрение от Народното събрание. Ефективни проверки на лицата, заемащи висши публични длъжности и свързаните с тях лица за съответствие между законните им доходи и стандарта им на живот. Засилване на гражданския контрол чрез реално електронно управление. Прозрачност и отчетност на всички публични разходи. Излъчване онлайн на работата на комисиите за обществени поръчки над определен праг, както и на заседанията на Комисията за защита на конкуренцията. Актуален регистър за всички концесионни договори и анексите към тях. Осветляване на кредитното портфолио на Българската банка за развитие. Публикуване на всички договори и споразумения с контрагенти, сключени до момента от държавни фирми, страни по договори за вътрешно възлагане, както и на плащанията по тях. Ограничаване на обхвата и обема на договорите за вътрешно възлагане. Ясни критерии и публичност при определяне на проектите в плана за възстановяване и устойчивост на Република България. Така, че проектите да способстват за модернизация на страната, а не само за усвояването на средства. И не на последно място, гарантиране на свободата на словото чрез прозрачност на медийната собственост.
финансова независимост на обществените медии от управляващите и спазване на професионалните и етични стандарти. Отношението ни към икономическата, здравната, образователната и социалната политика на управляващите ще определяме както досега, в съответствие с ползата им за отделния човек, обществото и българската природа. Този ранен анонс на нашата кандидатура цели да даде възможност на политическите субекти да се позиционират спрямо оповестените принципи и приоритети при заявяване на техните стратегически намерения, както и да помогне на българските избиратели да имат информиран избор за статуквото и алтернативата. Настоящото послание изразява убежденията ни, от които се ръководим през целия си мандат и волята ни да продължим да работим за нова България. Убедени сме, че без посочените промени България не може да оползотвори своя голям потенциал. Те са неотменимият фундамент, върху който следващите правителства ще могат да разгръщат съзидателни политики за реформи в образованието, здравеопазването, социалната сфера, културата и духовността, сигурността, за стимулиране на предприемчивостта и привличане на инвестиции, за повишена производителност, за развитие на зелена икономика, основана на наука, иновации и дигитализация. Като президент и вице-президент ще продължаваме да работим за обединяване на обществото ни около тези ключови приоритети, така че да върнем заедно доверието в държавата, да пречупим негативните тенденции, да победим бедността и безправието и да гарантираме достойното ни място в европейското семейство и бъдещето ни като нация. Пълният отчет, както и нашето послание, можете да намерите на сайта на президентската институция. Благодаря ви за вниманието. Имате думата за въпроси. Заповядайте, БНТ. Вера Александрова от Българската национална телевизия. Господин президент, току-що чухме новината, че ще се кандидатирате за втори президентски мандат. В тази връзка искам да ви попитам, как предпочитате да бъдете издигнат за втори президентски мандат — от партия или от инициативен комитет? Кои са политическите сили, които смятате, че биха могли да ви подкрепят за втори президентски мандат? Вече се появи организация, която започна да събира подписи за издигането ви за втори президентски мандат, без това да е съгласувано с вас. Готови ли сте да приемете подкрепа, помощ, без да сте я търсили? И извън тези въпроси, един въпрос, свързан с приетия на второ четене от парламента закон за извънредното положение, в който се урежда гласуването на хората, които ще бъдат под карантина в деня на вота. Но ще пуснете ли за обнародване този закон, предвид това, че мнозинството в парламента не се съобрази с вашите препоръки за промени в изборния кодекс? Първо, издигането на нашата кандидатура точно сега е честен, почтен подход спрямо българските граждани, спрямо всички политически субекти. Предстои ни плаване в бурни води. И е критично важно да имаме както институции, така и политически субекти с ясни приоритети и ясни позиции. В това отношение, в лицето на президентската институция, българското общество ще има такава институция, която ще държи стабилен курс с ясни ориентири, изразени в
нашето послание. Както казах и в посланието, формата на издигането на кандидатурата ще стане ясно в законово установения срок, а това е след парламентарните избори. По-важното е, че институцията се ползва с доверието на милиони български граждани, както споменахте и вие, и на различни организации, които дават своята висока оценка и подкрепа за нашата дейност. Не съм водил преговори с политически партии за подкрепа за нашата кандидатура. Най-малкото, защото социалистите, които издигнаха кандидатурата ни през 2016, имат правото да се произнесат първи. Законът за извънредното положение. Не случайно проведохме тези консултации и има определена консолидация на партии, организации и граждани да се отвори изборния кодекс и да се направят онези промени, които да гарантират честността на вота и достъпността на изборите, включително за нашите сънародници зад граница. Това обаче не стана. Законодателят ни поднесе поредното правно недоразумение, като избяга да отвори изборния закон, а го прави чрез закона за извънредното положение. Остава открит въпросът, защо се страхуват от видеонаблюдението в изборните секции, само по време на броенето на бюлетините и формането на протоколите. Защо се страхуват от гласуване по пощата на българите зад граница? Те бягат от отговорите на този въпрос. И както вече забелязвате със своите действия, те подриват доверието в изборния процес. Но аз няма да вляза в техния сценарий. И затова няма да наложа вето на този закон. Въпреки, че той е абсолютно несъвършен, объркан против правната логика и при друга ситуация категорично би го върнал. Следващия. Президент, чухме, че желаете на следващите парламентарни избори, които са от ключово значение за България, да има изразена мощна подкрепа. Къде виждате тази мощна алтернатива за почтенност, която очертахте, а също така и кои партии смятате, че ще подкрепят вашата идея да има консенсус върху тези приоритети, които очертахте за прозрачност в управлението? И смятате ли да има конституционни промени, да предложите такива конституционни промени, които бяха и в изводите на доклада на вашия стратегически съвет? Събитието от това лято оформиха мощен антикорупционен, антимафиотски консенсус. Той обедини милиони почтенни българи, независимо от техния политически хоризонт и пристрастие. Тук вече е ролята на партиите, как ще оползотворят тази висока обществена енергия. Аз винаги съм подкрепил политическата алтернатива на задкулисния модел, който властва в момента. Макар че партията държава има всички ресурси и инструменти да отчете висок изборен резултат. Предстои да видим дали и кои партии ще престанат на днешните управляващи и биха ли загърбили морала в името на властта. За Конституцията. Както виждате, написаната за една нощ Конституция на управляващите претърпя пълен провал. Нямаше и как да бъде иначе.
президентската институция се отнася изключително отговорно към правомощията на президента да предложи промени в Конституцията. Нашият правен екип работи и работеше интензивно по този въпрос, с широки консултации, с научно обоснован, последователен, системен подход. Въпрос на време и преценка е кога ще внеса своето предложение. Както съм подчертавал неведнъж, за това отговорно предложение е необходим легитимен парламент, който да се отнася отговорно към бъдещето на България, а не да прави тесно партийни политически сметки и да се опитва да оцелява на гърба на Конституцията. Следващо. ПНР. Българско национално радио, господин президент, настоявате за промяна на управленския модел. Като гледате социологическите проучвания, кои партии ще влязат в следващото Народно събрание, в коя партия виждате тази алтернатива и за този велик ден на демокрация, който очаквате да се случи на 4 април, както определихте датата? И ще наложите ли вето на промените в НПК, които въвеждат фигурата на специален прокурор, който да разследва действията на главния? Благодаря. Мисля, че отговорих в голяма част на вашия въпрос. Точно за това е и нашето послание. Тези репери, които даваме с нашите принципи и приоритети. И подканването на останалите политически субекти да заявят своите намерения спрямо тях. Чакаме да чуем намеренията и програмите на партиите, за да е ясно всички българи, колкото по-рано случи това, толкова по-добре. Виждате, че аз подписах моя указ за изборите 2 седмици преди крайния по Конституция срок, за да дам време. Виждате, че направих и техническа отсрочка цяла седмица, за да дам още време. Българското общество очаква всяка една партия, коалиция да се произнесат как виждат бъдещето на България и виждат ли те като приоритет укрепването на държавността и връщането на гражданите в управлението. Както вече заявих, аз подкрепям всяка политическа инициатива и алтернатива, която да бъде водена спрямо тези приоритети и принципи. Що се отнася до предложението за специалния прокурор? Ако ми позволите, ще прибягна до един любим на управляващите термин, и ще заявя, че към това екзотично предложение ще се отнеса с цялото подобаващо внимание. Бъдете сигурни, че моят правен екип ще получи истинско професионално наслаждение, докато се занимава с този казус. Дарик Радио. Маргарита Колева, Дарик Радио. Господин президент, как оценявате кадровата си политика до момента? Отчитате ли грешки и при евентуален втори мандат бихте ли променили нещо в нея? Благодаря. Аз мисля, че високото обществено доверие, с което се ползва президентската институция в тези 4 години, и атестат за успешна кадрова политика. Според мен всички тези спекулации за текучество в президентската институция са медиен мит в услуга на управляващите. Никога, по никакъв начин, не съм спирал професионалното развитие на нито един мой сътрудник. Станал той народен представител, евродепутат или посланник. И между другото, нашата кауза остава единна. Когато говорим за катастрофална кадрова политика и текучество,
може да погледнете към съседната сграда. Хората вече не помнят имената на министрите. Следващия. България ОНР. Президент Виктор Тимсезо, България ОНР. Преди минути казахте, че България се нуждае от мощна политическа алтернатива. Виждате ли тази алтернатива в ваш политически проект още на тези парламентарни избори? Според мен издигането на кандидатурата, заявяването за втори мандат, само по себе си е политически проект, който може да обедини много българи и организации, които застават зад принципите и приоритетите в нашето послание. Тези принципи и приоритети, според мен, са от решаващо значение за бъдещето на България. Това е здравият неотменим фундамент, върху който може да градим всичко останало. Ако ние не укрепим този фундамент, като укрепване на държавността, всякакви икономически, социални, здравни, образователни политики са обречени както до сега. Това е моят отговор на вашия въпрос. Следващия. БГНС. Господин президент, Владимир Христовски, БГНС. Първият ми въпрос е свързан с активната ви намеса по време на протестите. В тази връзка се интересувам, ще продължите ли да се месите и по време на предстоящата предизборна кампания. И вторият въпрос е свързан с това, че днес се отбелязва една черна дата от убийството на българския елит на 1 февруари 1945 година. Сред тях има много представители на българската армия. Защо във вашето изявление подминахте този факт? Благодаря. Според мен, ролята на президента е да бъде заедно с народа си. Да изразява гласа на хората, когато техният глас е отдавен от активна медийна пропаганда. Когато имаме важни събития, които поставят България на кръстопът, според вас къде трябва да бъде президент? Скрит зад стените на институцията или да бъде при народа си? Аз съм избрал къде да бъда и това не е намеса. Това е подкреп за българите и за бъдещето на България. Както виждате, отправихме с госпожа Йотова нашето намерение да се кандидатираме, нашите принципи, нашите приоритети, достатъчно рано преди започване законово установения срок на кампанията за парламентарни избори. Така че може да нямате притеснение за наша намеса пряка в тези избори. По отношение на днешната дата прави отчет за свършеното до момента. Но нека да е ясно, че аз не деля жертвите според режима, който ги е убивал или репресирал. Мое дълбоко убеждение е, че паметта на всички невинни български жертви е свещена. Нито разстрелите и репресиите след 9 септември 1944 година, нито траповете, които погълнаха Христо Ясенов, Гео Милев, децата от Ястребино, имат някакво оправдание. И аз виждам отчаяните опити на господин Борисов и хората около него да възродят делението в обществото на комунисти, антикомунисти. Моята грижа е обединението на българите. И ние трябва най-сетне да постигнем национално единение. И да поставим веднъж завинаги в миналото всяко политически мотивирано насилие. Може би се спомнете, че на 100 годишнината, 2018 година, на 100 годишнината от Владайското, така наречено войнишко въстание, септември
1918. Аз излязах с обръщение, отправих призиви за национално единение, защото от тази дата, от 24 септември, започва дълбокото политическо разслоение, политическите репресии в България. Може да зададете въпроса, защо другите управляващи и други политически дейци не се присъединиха към тази инициатива. Следващия. 24 часа. Митю Маринов, вестник, 24 часа. Господин президент, да ви върна на датата за изборите, една от темите, които в последните два месеца дълго се обсъждаше. Първоначално се спряхте на първата възможна дата, след това решихте да е 4 април. Защо конкретно решихте да е 4 април и грешка, пропуск ли беше от ваша страна, това, че тя съвпада с католическия и арменски Великден? Нека да уточня още веднъж, че изборите са редовни. Всички партии и институции заявиха по време на консултациите категорична готовност за тези избори. Въпреки това, виждайки колебанията в готовността на институциите, на управляващите, дадох все пак техническа отсрочка, една седмица. Нека не забравяме, че на 26 март изтича мандата на 44-то Народно събрание. И едно доказано провалено правителство е недопустимо да остава и ден повече без парламентарен контрол. Предстоят ни изключително важни събития и решения. 12 милиарда лева по плана за възстановяване и устойчивост. Те искат час по-скоро ново правителство. Българите искат ново правителство с решителни действия и мерки срещу корупцията, срещу разхищенията, срещу разпада на държавността, за излизане от дълбоката икономическа, социална и здравна криза. Не датата мотивира хората за изборите. По-скоро техните икономически, политически убеждения. И когато става въпрос за бъдещето на страната, датата не може да бъде оправдани. Искам да благодаря на Българската католическа църква, която ме покани и бях свидетел и присъстващ на едно важно историческо събитие за тази общност и да ги приветствам за решителната позиция, която взеха срещу опитите за режисиран скандал и въвличането на тази общност в политически интриги. Също направиха и много представители на арменската общност, за което им благодаря. Следващия. Последни въпроси, колеги. Не ви. Петя Владимирова, сайта Дневник. Господин президент, решаващо ли ще е подкрепата на БСП за вашите кандидатури? Колкото и хипотетично да изглежда, как ще действате, ако не бъде получена? Втория въпрос. Каква беше причината да не реагирате за ареста на руския опозиционен лидер Алексей Навални и случващото... Най-сетне, добре. Моля? Най-сетне този въпрос, да. И случващото се в Русия. Всъщност, каква е вашата позиция по тази тема? И имам един трети въпрос. Той е малко оценечен. Говорите за промяна на модела. Възможна ли е промяна на модела, включително и чрез конституционни промени, без да бъде променен баланса или дисбаланса на различните власти? Имам предвид конкретно следното. Пряк избор на президент и нито едно самостоятелно правомощие на президента. Защо тази тема е табу? Ами и това са въпросите. Напълно достатъчно мога да ви кажа. Първо, за БСП. Разбира се, с госпожа Йотова очакваме, че ще бъдем заедно с българските социалисти, с хилядите хора от ляво, които са нашето политическо семейство, както и с всички почтени българи, за да можем
да движим България към тези промени, за които говорим в нашето послание. Също така съм уверен, че доверието между нас и Българската социалистическа партия укрепна през тези трудни 4 години на нашия мандат. Защото те доказаха, че ние продължаваме да изпълняваме поети ангажимент за нова България. България на просперитета, на върховенството на правото. Така че да, очаквам да бъдем отново заедно. По отношение на Навални. Моята позиция, мога да ви уверя, по този казус е ясна много преди господин Борисов да се произнесе по нея. Още когато хиляди протестираха и скандираха мутри вън под неговите прозорци, но той не смееше да стъпи на работното си място. Когато български мирно протестиращи граждани бяха бити и арестувани, но той не направи нищо, за да се установят виновните и да има съответното взискание към тях. Винаги съм бил против насилието и арестите на мирно протестиращи граждани. Независимо дали в София, в Москва или другаде по света. Против използването на полицейски методи за разправа с опозицията. Против задушаването на словото и корупцията. Където и да е по света. Не е изненада според мен, че господин Борисов взема демократични пози под крилото на Европейския съюз. Защото в Европейския съюз има ясно определени механизми за формулиране и изразяване на единна позиция на съюза и длъжности, които да го правят. За България отговорен там е министър-председателят. Той представлява България в съвета на Европейския съюз. Още повече, според мен, това е твърде удобно за премиер с проблемите на господин Борисов, тъй като най-лесно е да се крие кризата у нас, когато се говори за проблеми навън. Но, според мен, тук е и голямата ирония. Даже не ирония, то е патология. Защото ако Навални беше българин, той щеше да разследва шкафчето на Борисов. А Борисов щеше да се опитва да го изгори, както заплашва с Елена Йонча. Още имам нещо да споделя. Вие трябва да имате представа също така, медии сте, интересувате се, кои европейски президенти до момента са се произнесли по този казус. Доколкото аз знам, единствено президента на Полша, моят приятел Анджей Дуда. Означава ли липсата на позиция до момента, че президентите на Германия, Франция, Италия, Австрия, Португалия и всички останали европейски президенти не са защитници на демокрацията? Аз очаквам, че наред с защитата на господин Навални, българският премиер ще отговори на други критично важни за българското общество въпроси. Защо неглижира интерконекторите с съседните държави? Критично важни за постигане на нашата диверсификация, които са затлачени вече 10 години, а поспешно построи турски поток през България в интерес български, най-вероятно на последно място от всички други заинтересовани страни. Кога ще видим реална икономическа обосновка и реална себестойност на този проект, в който бяха закопани 3 милиарда наши пари, който гръмко е обявен за проект за разширение на националната газопреносна мрежа без никакви отклонения към
критично нуждаещи се от газификация български общини. И най-важното, кога господин Борисов ще даде гаранция, че този проект, в който вложихме тези огромни пари, по негово решение, ще бъде изплатен. Следващо. Последен въпрос, епицентър. Лора Борисова, епицентър БГ. Търсил ли сте среща с Ахмед Доган? Ако да, кога и защо? Ако не, защо? И признавате ли, че с 200 000 гласа от ДПС спечелихте втория тур срещу ГЕРБ? Колко хиляди гласа казах? 200 000. 200. Ами, как да ви кажа, мой пропуск може би, но никога до сега не съм се срещал с господин Доган. И самия факт, че той наистина е трудно достъпен, аз се надявам, че при негови по-чести публични появявания и изяви ще имаме такава възможност и да се видим. Както знаете, аз поканих Движението за права и свободи на консултации, канил съм ги по други поводи, но той не е присъствал. Аз отправям покани към ръководството на движението. 200 000 гласа. А вие как сте сигурни, че 200 000 гласа от ДПС са дошли за мен? Къде го приброихте? Каква е разликата? 800 000 гласа. Още веднъж да повторя. 800 000 гласа. Ще се радвам, ако можете над компетенцията на социологическите агенции да ми изкарате колко са били гласовете на ДПС в едни президентски избори, защото такава регистрация няма. Има регистрация единствено на гласовете от Република Турция и там ще видите шокираща обратна разлика. Не в моя полза, разбира се. Искам също така да обърна внимание на този медиен мит и насаждани тези за тази подкрепа. В нашата предизборна кампания с госпожа Йотова и изборите през 2016 година никога ДПС не са заявявали открита публична подкрепа. И виждате, че 800 000 и 200 000, както вие твърдите, това е само част, малка част от тази голяма разлика, която ние получихме като подкрепа. И искам да направя тук разлика между елита, върхушката на партията ДПС и обикновените редовите чинове и гласоподаватели на тази партия, които водят също така труден живот, както и останалите български граждани. И аз ценя подкрепата на всеки един от тях, както и те се ползват с моята подкрепа. Благодаря на всички. Хубави. Благодаря. Успешен ден. И така, президентът Румен Радев обяви, че ще се кандидатира за втори президентски мандат, заедно с вице-президента Илияна Йотова. Това стана ясно по време на пресконференцията на президента по повод четвъртата годишна от встъпването му в длъжност. Още актуална информация ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в обната емисия Посвети у нас. Останете с програмата на БНТ и предаването Култура БГ.